Във филма участват Ванеса Барадвар, Галин Синг, Румен Аджай. Филма, на който можеше да му измисли име КДБР ОПСХ за МКДЖ. Two 2,000 years later. Да, татко, както виждаш, вече имам корем. Аз съм бременна. Съжалявам. Имам друга дъщеря, която е ученолюбива и грамотна. Кой е този дъще? Това е моят приятел, татко! Ставай от тук! Какво искаш, дъще? Татко, не може ли тази вечер да спи при нас? Не ставай! Още ли си се тресен от падането, бе, синко? Стига, вика! Ела, стани се в дом. Жено, едната дъщеря е бременна. Двете са грешници, а другата си има приятел. Жено, но защо припадна? Защо дъщерите са грешници ли? Не, а защото си обул тези смешни гащи. Това е срам за модата. Не, е да сготвя. Тук ще сложим домати, лук и това. И да. Вечерята е готова. Да, точно както очаквах. Семейство, всички на вечеря! Монко, от семейството ли си? Да, мамо, той от семейството. Аз вчера се омъжих за него. Но какво стана, дъще? Кой е този? Ти припадна, защото ти казах, че се омъжих за него. Но какво стана, дъще? Припадна, защото аз ти казах, че аз се омъжих вчера за него. Какво става тук? Ето този се оженил за нашата дъщеря.
Добре дошъл в семейството. Микроволновата се е развалила. Нека да ги поправя. Докторе, моля ви, кажете какво е моето състояние. Ти ще умреш от порязване. Моят баща умря в порязване. Не, татко, не! Ще те запалим. Обиква пайна. Че гледате това видео. О, да. По-добре. Така, благодаря на този, че участва тук. Чакай, това е тази музика, спрете музиката. Така, по-добре. Благодаря на този, който участва в клипа. Абонирайте се за моя канал. Добре, мокни! Благодаря на тази. И аз тут си направя канал. Не, няма. Които участваха, но най-много благодаря на тук, защото съм го измислил. Влизай вътре, бе. Са ви харесали моментите, които се правя на идиот, като това. Това. I'm really gay, I'm super duper gay.